Какво става, момчета? Аз съм от БГ и започваме и се връщаме към поредицата на FIFA с отбора на Байерн Мюнхен. Така купих Уейн Руни и продадох Марио Манджукич. Матчът с... как беше сега? Да, след матча, нали, предишния матч не мога... матча с Франкфурт, не знам какво стана, но просто FIFA-та ме изхвърли, крашна и така аз снимах и падна 3-0, защото излезна и не се сейва и съм паднал 3-0 с Франкфурт и сега трябва да победя Хановер. Така, ние сме домакини, какво друго да кажем, нали, продадохме. Купих Руни за 50 милиона, наистина много ама си струваше, защото Манджукич просто го сложиш на трансферния пазар и имаше оферти от Атлетико Мадрид за 15 милиона или там колко беше и аз се съгласих. И взехме Руни, веднага им предложих 50 милиона и те се съгласиха. И ето сега атака, Гьоце стреля и гол 1-0 за Байерн Мюнхен, Гьоце вкарва. Така, този клип не знам, ще изигра два матча. Мислех Франкфурт и Хановер, но сега, щом с Франкфурт стана така, ще изиграем матч с следващия, но не помня кой ще видим. Така, замених Тони Крос, смених Марио Гьоце с Тони Крос и този матч започва Гьоце и ето веднага вкарва гол. Така мисля да се сложа на World Classic, защото просто виждате какво става, победи и една загуба сигурно ще има в сезона, но какво се прави? Така е било писано. Сега Швайнщайгер продава към Робен. Той тръгва на скорост и губи топката. Надявам се предишния епизод да ви е харесал и долу в коментарите напишете кой да продам и според вас с кой да подпиша още. Ще видя и пишете с кой да подпиша. Нали за забавление този менеджер мод. И за малко сега не вкарат. На Modern Warfare Call of Duty не знам кога ще снимам, просто да свърша с поредицата на FIFA и започваме първо с двойката. Не съм я свалял още, но да видим дали Bandicam ще може да снима, той ще може. Но сега тръгвам Алабай с топката, може да центрира правилно в защитника. Сега Хановер атакуват, центриране, но Алаба добре пресича. Сега Крос към Робен, той тръгва, виждате колко е бърз, просто няма кой да го стигне. На 29 години е Робен, поне така мисляш. Сега сменя посоката, продава към Швайнщайгер, той към Гьоце с пета се опита, но не стана. Данте, виждате какво направи Данте. Имах много оферти за Швайнщайгер и за Нойер. Тук в FIFA-та му пише, че струва 12 милиона, а Челси ми предложиха 20, но аз отказах, защото Нойер не е твърд титуляр и не се продава. Също така и Швайнщайгер не се продава. Нищо, че имаме много класни играчи, но така трябва. Нека си останат, те са твърди титуляри. Сега извършва пас към Рибери. Той може да центрира, прави го, но много неточно. Сега контратака за Хановер, но Данте много беше класиран добре и Нематор
Сега Гьоце извежда ламп. Той пак извежда Гьоце. Гьоце излиза. Какво ще направи? Подаване към Руни. Много дълго беше това подаване. Руни не можеше да настигне, за да вкара, но все пак настигна топката. Сега Швайнщайгер. Виждате, няма на кой да подаде, а и малко екипите се бъркат, но няма значение, аз си ги различавам. И виждате, само една атака направих и това беше голът. После не мога да направя втора атака. Не знам що. И е край на първото полувреме, 1-0 за нас, след гола на Марио Гьоце. И така да видим смяна. Томас Мюлер ще влезе на мястото на Гьоце. Така нека той да поигра. За сега сме на 5-то место, но ако тази победа, както се очертава, ще излезем по-напред. Дано. Байер Мюнхен са ни казали да спечелим всички възможни трофеи в Германия. Нали, без Европа ние не участваме в първия сезон, но сега атака за Хановер. Виждате и гол. Дьов вкарва в 50-та минута. Виждате направо. Въобще не съм добър в защита. Повече мога в нападение, но сега трябва да вкараме още един или два гола. Такова се прави. Сбъркахме, но сега Мюлер, ето виждате, просто стигнаме до някъде и то 20 човека, като ти се атакуват, няма какво просто да направиш, но сега извежда спас към Рибери, той сменя високата подава към Руни. Руни може да стреля, прави го защитника. Данте върка топката Данте, но нямаше играч на Хановер, който да вземе и да тръгне. Сега опит за извеждащо подаване, но не се получи. Извинете. Така вече 60-та минута, 1-1. Сега и ако с Байер не може да спечелим трофей, просто да спечелим лигата, можеше и с Манчестър Юнайтед да започнем. Но сега Рибери, този гол няма да бъде зачетен, защото е един засада. Да, имаше засада. Както казах, можех да започна кариера с Манчестър Юнайтед. Но бях написал във Фейсбук, с който започна и те казаха Байер и ето и Байер. Така, Данте сега атакува. Той центрира и тук има нарушение. И сега центриране, Руни скача, Данте не можеше да вземе тази топка. Рибери се бори там, но не прави нищо. Ето виждате какво става, просто добре, че Нойер, иначе и сега да съм обърна. Така, смяна ще има. Може би не трябваше да изваждам Гьоце, играеше си, но нищо. Сега Рибери. Виждате какво прави Рибери, наскоро опитва се да ги надбягва. Той се връща назад, може да стреля. Подава към Швайнщайгер, той стреля в защитника. След това Робен и той нищо не направи. Но виждате какво лошо изчистване на топката. Мюлер влиза навътре, но тук вече няма нарушение. А според мен имаше. Но съдиите на FIFA просто са толкова търпи. И аз виждате тук какво направих. Питах се да изведа Робен.
Продължаваме, просто Бандикама ми каза, че са изтекли 10 минути и започваме продължението на матча. Сега Хановер виждате какво правят. Този матч са много по-добри от нас, но сега Швайнщайгер с топката, дали може да караме Тони Крос, получава топката, Риберия иска, но той пода към Руни. Руни нищо не направи този матч, но в края ще направи ли нещо? Не. Но все пак още задържа топката. Крос към Робен. Робен влиза навътре, знаете му тези номера. Бутат го отзад, Робен, какъв изстрел, спасява вратар. Все пак много центриране към Рибери, топката беше изчистена преди да достигне до него. Следващия матч мисля да снимам най-интересните моменти, защото просто ще излезнат клиповете по 20 минути, не ми се занимава с толкова време едитване. И сега Робен ви извеждат 90-та минута сме вече. Трябва да вкараме, но виждате, бъркам топката, но все пак. Дали съдията ще ни остави още една атака да направим? Руни може да изведе, не се получи неговия пас и сега това ще е сигурно последната. Да, и ето последния съдийски сигнал 1-1 между Байер Мюнхен и Хановер. И да видим на кое място сме сега. Да, на 8 място с 4 точки, а на върха е Борусия Дортмунд с 9 точки. Но сега имаме още един матч. Него трябва да с Нюрнбърг трябва да победим в този матч през конференция. Така, да. Ето Дилце ще го похвалиме и така.